Нов ден, ново начало и ние отново се качваме на мотора, което вчера нямахме много яко преживяване с този мотор и това ме води на мисълта, че май ще го оставим мотора. Ами, след 4 дена сме на такси. Да. Таксита, да. Ще се возим с след. Даже може да го обърнем няколко дни по-рано. Дали ти си платил? Да, но ние може да ги питаме дали може. Това е, че има много голям трафик тук и е опасно да се кара и е пълно с мотори. Много е трудно да се кара тук. Hello! Там наш човек, който работи на рецепция, е много добър. Той е толкова нисък, че не се вижда от дивана. Какви огромни задръствания има. Ние сме на 2 минути от мястото, на което отиваме да хапнем, обаче решихме да паркираме мотора и да вървим пеша, защото да вървиш пеша е много по-бързо, отколкото да стоиш и да чакаш това огромно задръстване. Имаме буквално 2 минути пеша, така че просто ще се върнем за мотора. Вижте този човек колко много неща носи. Всеки се бута, всеки изпреварва, всеки се бута през някакви абсурдни пътища и свирят на всичкото отгоре. Там е много шумно. Това също ме разконцентрира. Не, това място не е за каране, сигурно. Така, в момента се намираме на Улувато Темпъл. Това е един от най-известните храмове на остров Бали. Входът струва 5 лева на човек. Още на входа трябва да се купуват отделни билети. Обличаме дълги полички, за да може да си прикрием краката. Но знам как те всички имат прически. Като цяло тук има много маймуни. Качихме се догоре и би трябвало да има много яка гледка. Ох, имаше много стълби до сега. Още една маймуна. И тук са навсякъде тези маймуни. Ека. Еха, колко е красиво. Бали е място с много красива природа, но също така е изключително пренаселено тук. Има изключително много хора. Това е защото много е лесно да се вземаш виза за Бали. Просто трябва да платиш и това вече имаш виза. Нито трябва да кандидатстваш, нито абсолютно нищо. Няма такива случаи да са ти отказали визата. Прекалено лесно се стигна тук и гледайте какво става. Тук не може да се разминем. Аз не мога да карам. Това най-много ме натоварвам. Колко по-различно изглежда океана от морето. Океанът изглежда много могъществено сякаш. Има огромни вълни, дето започва точно от средата. И много са големи. Да, този крадец е откраднал едната част от пола. Стигнахме до голямата статуя. Човека ни каза, че всичко ще бъде окей. И аз му вярвам. Това е знак от съдбата. Ние отиваме да караме АТВ-та в джунглата. Дойдохме на мястото. Ето ги нашите инструктори. Hello! Гледайте какво става. Дадоха ни пликчета, за да ги сложим като чорапи. О, не! Това звучи много запарващо. Да, не би искам. Как е? Супер е. Виж? Да, и моите така, и моите буквално. Виж, мога да го извадя. Значи той има два варианта. Или малки, или големи. Предпочитам големите. Още направо се събуваше и така, както бяхме на тия. Ох, скъсах си пликчето с пръста. Трябва ми още едно. Ти си пълна екипировка. Не знам за какво ни подготвят, ама сме подготвени. Нека се оцени този аутфит. От 1 до 10. Какво мислите да напишете в коментари?
Е, сега вече можем смело да кажем. Не знам за какво ни подготвят, но сме подготвени. Еха, какви са червени и красиви. Червени ли искаме да сме? Или черни? Не мога да ви опиша колко сме добри. Тук всички ни хвалят, другите се бавят. Най-добрите, както ви. Това беше най-добрият избор, който можеха да направим. Така е. Целите сме в кал, вече минахме през всякакви различни кални блата. Обаче нямаше как да снимам. Нямаше как. Приключи. Как беше, Кристи, впечатлението? Това беше уникално. Да, много добър инструктор. Каза, че сме най-добрите от цялата група. И то без да преувеличава. Да, а не сложиха първи, защото това всъщност го казахме, но не сложиха първи, защото си мислиха, че сме бавни, че ще бавим групата. Thank you so much! Thank you. This is our tour guide. Това е нашия учител. Hello guys! Hello guys! Hero vlog! Ето аз тук на всички обяснявам, че съм много известна личност. Hello, say hi! Кокоси! Аз тук влезах, защото той ни вика, аз викам си, има ли храна? И той вика, има напитки. В момента се прибираме наобратно и човекът ни е споделил, ой, о боже мой, аз попадам тук. И човекът ни е споделил, че в момента правят ето тези фигури и до година ще има друг път, който ще влизаме вътре и ще излизаме през другата глава. Еха. Това е било много интересно. Еха. Много е красиво. Аз съм много впечатлена от това място. Много препоръчвам с всичките си ръце. Цената за това преживяване беше 50 лева на човек и след това ни дадоха талон за безплатно хранене. И ни казаха, че тук има ресторант и можем да хапнем тук. Вижте ги тези люлки! Просто е прекрасно, всичко е прекрасно. Много съм щастлива, наистина. Помните ли как ви разказах за обяда? Това е обяда. Казаха ни, че има вариант ориз или нудли. Аз избрах ориз. И те казаха, че това са зеленчуци. Но това са зеленчуците. Ма някой ял ли от тия зеленчуци? Защо са 1 грам? Тук има някаква церемония. Мислим, че е погребение. И барахме с Вероника и дойдохме на парти. Искам да ви покажа място, на което се намираме. Това е един от най-хубавите клубове в Азия. Дойдохме тук да гледаме залеза. Изгубих Вероника, обаче тя изрично ме е предупредила. Да знаеш, че от време на време мога да изчезвам. Добре. И както винаги се вижда океанът. Платихме 25 лева за коктейл и те искаха да ни го сложим пластмасова чаша. Как се е пластмасова? Помолихме за дървена поне. Разгледайте, това е стаята мъжки бижута, но също така